Търново е на път да постави световен рекорд, тъй като успял да свали над 70 кг, напълно сам, без помощ от специалисти. Андриан Аспарухов намалил драстично теглото си за по-малко от 3 години. Тайната на неговия успех се крие във волята, вярата и обещанията, които човек дава сам на себе си. Вижте историята в репортажа на Зорница Илиева. До преди 3 години Андриан тежал 170 кг. В семейството му няма хора с наднормено тегло, напълнял драстично след сериозни заболявания и продължителен прием на лекарства. Чувствал се отчаян и самотен до момента, в който решил да действа. Реших, че искам да променя нещата. Почнах да тренирам с един от моите най-добри приятели, да се интересувам от храненето, да спя цели нощи в интернет форуми, да храните как действат на тялото, анатомията. И нещата почнаха да се подреждат вече. Андриан спрял да се храни на крак в заведения за бързо хранене. Започнал да изготвя сам ежедневното